Един поздрав от Лиляна за Гого наказателчето за нейният съпруг. Казва, че много си го обича. Поздрава звучи за неговите бивши. Момичета, не му пишете, Гого не търси принцеси, щото вече си има кралица Лиляна. Ако много настоявате, ще получите от мен, Лиляна, малко внимание и малко депресия за спомен, Докато другите търсят внимание. от наказателчето той се прибира при Лиляна. Кралицата Гого си я е казал, Не, курвар по принцип, много, щото обича до уши. жена си. Много, но ако се наложи, Лиляна ще му даде разрешение за 2 дена филми и ще ви вземе заплатите. и намажете ви банкоматите. Ще спре Ще работите за мен, Лиляна. Гого не играе лесно, той знае Как да ви омагиосва. той вече си има Лиляна. Ако някоя много настоява, Най-много да получи малко внимание. после потребителят, Не е намерен. моля опитайте по-късно. Ра-ма-ма-ма-ма-ма-ма. Лей-лей-лей-лей-ра. Лей-лей-лей-лей-ра. Лей-лей-лей-лей-лей-лей-а. Гого е играч, това е последното ниво. Лиляна го държи здраво и спокойно. Ако ви го пусне, ще ви спе банкоматите. После камерен туменге бокатар. Душманенги як ровела. Ровела. Мантай месна щинте пераве. Барите си лаят. Ама Гого наказателят, И Лиляна, наказателката не спира. кирванът си върви. А на тях се им върви. Слабите остават да гледат. Гого не е курвар по принцип, Щото обича до уши една жена си. много, но ако се наложи, Лиляна ще му даде разрешение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Еди свинат, дето ги въртеше по 4.